Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, да ви напомня, че правим Treasure Hunt на PlayStation 5. Така че който от вас иска да го спечели, може да посети Instagram профилът ми и да погледне последният пост, за да разбере как може да го спечели. И освен това, 8 от вас ще могат да спечелят среща с мен. Като за да разберете какво трябва да направите за нея, посетете линкът, който ще бъде най-горе в описанието. Предполагам се чудите какви са тези слушалки, понеже баба ми мина моите с прахосмукачката и ги унищожи. От сега нататък най-често ще ме виждате с тези, а точно за да разберете малко повече за тях, за първи път в клип ще кача TikTok. Видеото е качено, а вие да не забравите, че ако искате още TikTok реакции, пръснете лайк бутона и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. А сега да видим какво ще открием днес. Много обичам да хейтя просто хора. Аз буквално бих стоял пред тях, ако съм Ергена, и бих ги псувал. Как може? Значи, окей, слагаш някаква дебела жена. Той коментира за Ергена, ясно. Тя очевидно попълва квотата да й върсти. Това на... Да, запълва даже две места има. Тя очевидно не е неговият. Започва да сипва. Няма още 10 такива, тя е само една. Окей, правиш го, по принцип, ако си в щатите, го правиш, за да нормализираш това нещо. Те, брат, я съсипват. Направо е бъд майката в предаването. Ама как може ла 5 закуски да яде? Една ли да яде? Как може ла да е толкова дебела? Тя не спортувала и го излъчва цялото това нещо, човек. Те са вкарали за да я съсипят тая жена, разбираш? И това не беше достатъчно. И миналия епизод как, а, by the way, е девствена всичкото отгоре. Зими! Critical damage! Как изобщо тя позволява това нещо да се случва? Много обичам. Ами, първо, че сама си е подала заявка за участие, второ, че най-вероятно хонорара ти е харесал доста, че да се навие. Габи го е репостнал! Не, никога, брат! Emotional damage. Най-добрият ти приятел има някакви чувства към тебе. Как ще реагираш? Най-добрият ми приятел има чувства към тебе. Да? Няма ми най-добър приятел вече. Нали? Това момче иска силно да ме праска аз. Не съм за. Ако най-добрият ти приятел. И аз не бих бил за. Боже мой! Каква е тази пералня, бе? Това нещо ще се разпадне всеки момент. Абе аз да ви ако върна възглавницата на другата страна ще ми е по-добре. Я? Да. На студената страна. И след 5 минути пак чакай е топла. Чакай малко, аз защо съм будна? Колко е часа? Нали? Може да имам поне един час сън. Yes. Имаш повече. Yes, имам. Ей, това е живот. Да, ей, това е живот. Лягаш и радваш се на факта, че имаш много време за сън. В следващия момент е станало време за ставане и ти не си се наспал. Това поне се случва много често при мен. Аз дали да не изпия 3 литра вода. Да, ще изпия. Може да ми се пишка после, ама нищо. Хидратацията е важна. Какви неща сънувах, майко мила. Леле, аз днес какви неща сънувах, просто няма да коментирам. Аз дали да си ги запиша? Не, аз ще ги помня на сутринта. Да. За какво ми беше да я пия тази вода? Много ми се пишка, ама хич не искам да ставам. Да стана ли, да не стана ли? Нямаш избор. Какво да правя, не знам. Абе аз дали ако... Ей, не го довърши. Остана с незнанието. Баща приспива дете през 2300. Естествено, че може би мое момче. Бейби, шаката, тайдум, шак. Това е новото тунинговано, бейби шарк. Ама с това нещо, ако приспивам детето, то ще почва да подскача в легото според мене. Не да се успокоява. Роден си 99-та в България. Ааа, да! Леле! Ей, ти ако не сте ги гледали, наистина много сте изпуснали. Така, какво има на там? О, кефче, брат! Животното! Леле, всичко това. Въй колко съм го играл. Ice Tower или нещо подобно беше. Сигурен съм, ако се разровя някъде из нас, мога да намеря още по-стари неща дори. Ем
389 без секс. Дойдох на водопад, за да може нещо да ме опръска. Ден 389 без... Без коментар. Една баба видяла едни проститутки и ги питала: момичета, какво правите тук? И те да я излъжат, казали ми, редим се за лукчета. Ау! Ами добре, чакай, аз ще нареда за лукчета. Ау! Спира, на къде отива това? Изглежда всичките проститутки и стига до бабата. И вика: бабо, и ти ли? И аз. И тя му вика: и аз. Няма много зъби, ама смучам. Една баба видяла един проститутки. Мисля, че повече се впечатли от бабата, отколкото тия младите. Кво е това? Спирачка, спирачка, среден пръст, карма! Тато дяросите ги няма. И бабките се разкършат. Леле майко, какво раздаване? Полицаят не гледа, сега е моя шанс. И тръгвам да бегам. Ала съм толкова пиян, че... се върнах обратно. Оле, майко. Змия! Ужас! Това ако ми се случи, не знам какво ще направя. Какво прави тази змия, за бога? Само да не литне на някъде, че тогава става страшно. Моята реакция щеше да бъде доста по-бурна от тази. Добре, готови сме. Само да преговорим нещо. Ако някой момиче дойде до вас и ви каже: ао, колко е сладък, ти какво ще кажеш? Да, знам. Прилича на майка си. Трябва. Знае си урока за деня, вика. Разхождаме се тук с Мирослава в парка и не да чурлия, щаха да ни прескачат това нова. Вика, тука кряскат и той по едно време се обръща и им вика: майка! Да, и майките минават и една се обръща и вика: ей, да не излъжеш детето, ей! Майката го е харесала. Първият човек, който си съгласия се полее целия слегена с вода, печели 50 кинта. Нека видим кой ще го направи. Дали изобщо ще го направи някой? Нека видим. Кучето. А то тръгна да си пие. Опа! 50 кинта. Дали ги искам? Май ще го направи. Не бери върт, така. Ама така ми е още по-трудно да го направя. Не мога. Вече не ти е трудно. Не може да изпусне 50 кинта. А той приятел ще го направи. Айде! Замина. Благодаря. Ама си взе 50 кинта. Здравей, бе. Благодаря. Тате. Кажи, бе, тате. Каква е автокорекция? Автокорекция ли? Ами това е когато аз искам да отида на бар и кажа на майка ти и тя ми каже: прави какво ти искаш. И аз вече не искам да ходя на бар. Марука! Кой си те? Мечо съм, а не ми ли пусна? Не. Абе, Мечо, ти ли си, бе? Помислиш, че някой идва да ма... Защо се радваш тогава, ме? Изненадах се за малко. Ти какво правиш, бе? Как си ти? Гледай как си се направил, като абориген си станал. Как няма, ме? Чожбината, виж в какво ме преобърна, ме. Браво, ягоди в Англия. Марук! Абе, до сега дърпах балони. Некой може ли да ми каже каква порода е това куче, бе? Абе, до сега дърпах балони. Спрете ги те с глупости. Некой може ли да ми... Трябваше да го вземеш на една каишка и да си го прибереш. Щеш да е много забавно. Айки! Кажи ми, тати. Сега с майките ще заключиме малко в спалнята и не ни притеснявай. А шоколад? Какъв шоколад? Чичо Кожо, Пеки ми дава шоколад, когато се заключва с мама. Ами... май сега ще се заключат по друга причина. Ще има ляв десен. Всичко ми се обади, дископатия. Когато съм повече от 30 минути на работа. Дископатия, какво беше другото? Умирам, кръвното. Какво беше тук, тая моята болест, другата, аз се забравих. Лумбаго. О, не само лумбаго. Ишиас и това, и друго имаш. Всичко ми се обади, дископатия. Абе, смърт направо. Тези болести специално се активират само когато сте на работа. Каква сума дължим?
Сумата, която дължите е 1000 лева. Колко? Ами това е 1000 лева. Как 1000 лева, бе, човек? Така, 200 лева е самата нощувка. Ма нощувката е ясна. Другото, какво дължим до другото? 150 лева е басейна. Ма чак, ма... Майка ти, косатка ти ли ползва? Ние не сме ползвали басейна, господине. Ама да сте го ползвали, бе, господине. Той беше на разположение през цялото време. Следващото, спа процедури, 250 лева. И това не е ползвал. Кога спа процедура, аз само спак и пардях тази стая, бе. Ай... Ама да сте ползвали, бе, господине, през цялото време беше на ваше разположение и не сме ги крили. Така, нали? Фитнес, 100 лева. А да ти приличам на постак да ходя на фитнес, ние сме го ползвали, бе, господине. Ама вие не сте, господине, ама той беше на разположение, във базата е. Като му завъртиш или шамар на тоя. 300 лева. Ай... Лошо му стана. Какво за Григор Димитров мазе? Ама аз съм ползвал никакъв тенис, бе. Нужно ли е да казвам, че беше на разположение? Да сте го ползвали, аз. Ясно. 100 лева. Давам ви 200 лева, останалите 800 ги спирам за секса с жена ми. Моля ви се, това е несериозно, аз дори не съм я докосвал. Да се я докосвал, бе. Тя беше на ваше разположение. Което ще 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 Айде, лека! Поваме тука. Излетя! Милото кученце, как го изтресоха. Бука? Да? И това е грехота сега с тази салатка хубав, къде ми чорнеше една ракийка, ма. Ма нали? Не каза, че няма да пиеш, хва ракия. Сега няма да пия. Кой те научи ти една мръсни думи да говориш? Кой е за 20 стотинки, маничко ли? Моля, са се. 120 стотинки, вика! Ай, тър. Е, какво се легаеш на сложи повече, ма? Ама, нали искаш с 20 сутинки, бе? Айде, турни се легава, тя ли търг е 20 сутинки, пъл ли тази чаша сега? Е, това е! Може. Айде на здраве. Айде на здраве! Булка? Да. Моля! Каква е тая градушка, бе? В Тексас. Смърт! Ако си навън, не знам. Ще те потуши направо. Тази година времето нещо много се побърка. Да, да правим сметката, аз оставих с 5 лева повече. Ами аз оставих с 5 лева повече. И накрая парите няма стигнат, нали? Аз оставих с 20 лева повече. Да бе, аз оставих да има за бъкшиш даже. Опа. Ами 50 лева не стигат. Да, да правим сметката, аз оставих с 5 лева повече. Ами аз оставих. Защо се събирате? Да пеете или да интриганствате? Ами за простотията се събираме. Аха. Простотията ви обединява. Да. Да. Простотията. Не обиняв. Вие защо няма се по-голяма сила от простотията? Баща те буди за пети път преди училище. Къде си, бе? А оно и куче беше. Рашко. Абе, мамицата ти дребен изрод, къде ходиш, бе? Та път се оплаши и направо стана. Кво? Защо? Как? Тук ми изникват хиляди въпроси, на които нямам отговори. Града гори! Не! Не! Защо? Не заслужава. Припадам. Леви тази другата. Жените мъртви. Прошу да посече паранцата. Трилото, което никой не очакваше. Съгласен съм. Спайдърмен след почивка. Ха-ха! Как застана обаче? Оу, бягай, бягай! Че ще бодне! Май се опитва да го вкара, ама... Той е на друго мнение. Оп, а така, ритни го по главата. Добре, горе-долу го излага. А така, хвани го. Прецака го! Беги! Ай сега като се засилиш и видиш. Опегател ми ни! Накосам! Айде! Тук вече го боцна отзад. Абе той какво си е сложил в гащите отзад, той пич? Еми, не успя да го прибере.
Ами хора, тук ще приключваме с нещо TikTok видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още реакции, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите в един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!